най-ужасните градове в Европа. Виждаме прекрасното спиране върху пешеходната пътека от страна на изключително културния жител на вечния град. Една комшийка на тъща ми ме поздрави от автобуса. 6 милионен град и все ще видиш някой познат. Тук забелязваме прекрасно паркиране. Значи просто невероятно. Това е едно от най-отвратителните кръстовища в цяла Европа. Днес има пазар и реално за това, което се пада мое ляво е затворено. Ще го обиколя то, защото не искам да бъда убит. И сега отново се движим по улиците на Рим. Абсолютна кочина, както може да забележите. Всеки спира където да сварят да свари. Доставчиците в София са ужасни, но как ви изглежда това или това? Давай, давай. Забележете колко коли са спрели в двойна линия. Просто бройте ги. Цяла колона от автомобили. И това е типична италианска култура на спиране в двойна линия. За да обясня какви са диваци италианците, щях да чисто си отнех предимство на пешеходеца. Сега тук не ми е ясно дори в коя лента трябва да карам. Вдясно от мен има скутер. Идея си нямам как ще се разминем с него. Нагло се прокрадвам където не бива. Полицията е спряла, забележете как не прави абсолютно нищо, просто невероятно е. Виждаме маса автомобили спрели където не бива и италианската полиция, която не прави абсолютно нищо. Невероятно. Абсолютна кочина е тази държава, всеки прави каквото си иска. В този контекст мизериите и простотии, които се правят по София, са направо културни. В момента съм тръгнал за една шивачка, защото ми се прецака връзката. Минавам си на червено. Между другото, полицията няма да ме спре за това нещо. Боли ги курате. Това го правя и с кола по принцип. Защото тук всичко може. И закона е 0 на 0. Значи, най-вероятно някой е паркирал в тази лента. Не. Не, това ме очудва. Внимателно за някой мотор. Винаги трябва човек да прави тия маневри на ниска предавка. Минавам си на червено, защото може. Забележете на спирката какво се случва. Кой е спрел, кой не е спрел. Автобусът уж трябва да спира тук. И това между другото е съвсем случайно минаване. Не е нещо, което е режисирано и просто в кръстовището, забележете. Девойката си пише SMS. Тук където трябва, където не трябва, всеки спира. Просто решава, че трябва да спре и се спира колата там. Значи знака, че спирането е забранено отгоре. Виждате италианска култура точно зад знака. Това е абсолютно стандартният начин да се паркира в Рим. Както и тук, айде, мотора се тая. Още един експерт в паркинга. Нека си трябва да си пробия път. Ще изчакаме колата.
някак си трябва да пресека до пазара, което е едно много сложно някакси. Сега ще ви обясня защо. Там по принцип мога да направя ляв завой, но вижте как италианците карат направо. От лявата лента си карат като пичове директно и ако вляза там най-вероятно ще бъда убит. Защото светофара е наляво, но италианците си карат и ги боли кура. Така. Затова, за да премине жив Ганьо през това кръстовище, някой вече е натиснал, явно се е отказал. Така имайте предвид, че тия светофари са по-ебани от уния в София. Обикновено трябва да чакаш много. Днес имаме късмет и дори никой не минава на червено, което е необичайно. Това тук, между другото, този цирк е казарма на карабинерите. Всеки кара отпред както си иска. Това е част от културата на Италия. Значи дори пред полицията може да се държиш като абсолютно прасе и няма да ти се случи абсолютно нищо. Така. Добре, успях да стигна жив до пазара, което е хубаво. Опа! Не знам как успях да живея няколко години в този град и да съм все още жив да разказвам история от тук. Но не е лека ситуацията. Опа! Сега съм на пазара, където няма. Сега ще се пуснем наобратно. Това, през което минаваме, или по-скоро през което ще минаваме, се казва Вия Аурелия. Път, който от Ватикана стига до морето. Изненадващо културно е положението на паркинга по това време. Почти няма коли, които са спрели. Да, говорих твърде рано. Проблема се изразява в това, че няма достатъчно паркоместа и който трябва и който не трябва се движи с лек автомобил. Тия мотори тук са адски досадни, но реално погледнато им правят услуга до някаква степен, защото поне има по-малко леки автомобили. Естествено, Ганьо се е наредил на първа линия, по-нагъл дори от мотористите. И тук обръщаме жълто. Опа! Така. Максимално изнасяне, за да не бъдем отнесени. Въпросът е, че при все, че София е отвратително организиран град, има къде по-големи кочини из Европа. Мисля да не чакам повече. Да. По принцип в Италия светофарите са с препоръчителен, а не задължителен характер. Тоест, това е държава, в която наистина няма абсолютно никакви правила и всеки прави каквото го сварят да свари. Полицията са палячовци, които носят униформите на разходка и реално не вършат абсолютно никаква работа, освен да пазят мафията. Тоест нещо като в България. С тази разлика, че все пак, когато правиш някаква простотия, може и да ти се случи случка. И все пак пътна полиция спира някакви хора и от време на време проверява по нещо. В Италия дори и това не се случва. Аз докато мърморя вече пицарията наближава. Крим изобилство от добри места за капване, поне това е нещо хубаво. Усещам как тук този камион ще ми е трудно да го заобиколя. Или може би не. Винаги има шанс да изпадне нещо отгоре и да ме... Нали? Кажи речи остави на място. Забележете маневрата без водач. Прекрасно. Просто това е невероятно.
Благодаря на пича зад мен, че не ме прегази, защото и аз излязох малко без маневра. Без да се сигнализира маневрата ми е мисълта. И сега ще правим обратен завой на тази прекрасна улица. Между другото, това е пътя. То как се минава без мигаш, без скорост. Това е едно от интелигентните неща в Италия, едно от малкото неща, които са направени добре от италианците. Забележете за обратен завой светофара, как е измислен така, че дори превозни средства с много голяма траектория на завоя да могат да го вземат. Реално погледнато, ако трябва да обърна камион на 180 градуса, тук мога да го направя, тъй като наистина траекторията на този завой е, т.е. радиуса на завоя е огромен. И да, виждате, че бай Ганьо кара без каска, защото не можа да си я намери, което добавя допълнителен адреналин. И тук сме на пицарията. Сега естествено няма да снимам вътре, защото хората ще започват да ме гледат лошо. Но правят страхотна пица на много прилични цени. Ако идвате в Рим и сте на улица Орелия 601, е добра пицария. А сега ще го си. Тук може да наблюдаваме незгодите на обикновения пешеходец във вечния град. В момента Ганьо го раздава пица куриер, понеже е червено за колите, ще притичам по най-просташкия начин посред улицата, като вероятно няма ми вържа да повторя, а па може и да стане. Както успяхте да видите, това беше изключително тъпо. И ще почакам тук някакво време, 15-20 минути, докато светне зелено. Ганьо премина на червено, просто колоната от автомобили се изниза преди да им светне червено и след общо 5 минути и 10 секунди чакане преминах. Едно време, когато ремонтираха, т.е. когато правеха метростанцията на университета, си спомням, че се чакаше безобразно дълго на светофара. Да, детето ме видя и избега нормално. И аз бих избегал от някакъв такъв изрод с камера като мене. И тук трябва да внимаваме, защото отдолу автомобилите понякога излизат с мръсна газ. Реп за вестници. От време на време взимам на дъщеря ми тук някакви такива детски списаница, които ние с анимационни герои да се радва. Това пред мен е една позната на тъща ми. Сега ще трябва да се правя на социален, което е много неприятно. Освен ако ние изпреваря партизански през бензиновата колонка, което е абсолютно възможно. Сега да не ни оттепа някой. Да. И така време ми е да гася камерата. Вече мога да се... Не, няма да се пускам, ще тикам. Тук единственото гадно е, че ако се зададе кола, може да те оттепа като катери. Да. Абсолютно обичайна ситуация. Някой някъде е бил блъснат на пешеходна пътека, нормално в Рим, ежедневие.